винаги съм се радвала на интерес към тази песен, защото от мига, от който е излязла през 2000-та година, до ден днешен песента е много забавна, с много забавен клип. И така, 24 години по-късно, мечтата вече е факт. От 1 януари България е пълноправен член на Шенгенското пространство. А пред нашата камера Кали представи историята на култовата песен. Тази идея за тази песен е на Слави Трифонов, Годжи, БМК, музикална компания БМК, която не съществува вече. Тогава аз бях един техен нов изпълнител и те подбираха, правеха селекция за мен с песни. Тази песен е включена в третия ми албум. Трябва да ви кажа честно, че изобщо нямах идея какво е Шенген, какво е шенгенско пространство. А и да кажа, истината не ме е интересувала особено, защото мене никога визите или каквото и да е било там не ме е спирало да пътувам по света. Не ме е притеснявало да се нареда на по-дълга опашка. Чак 10 години след избухването на хита Шенген, Кали започнала да се вълнува и от свободното европейско пространство, за което лирическата и героиня мечтае в текста. Из Европа ми се ще да обиколя. Вярвам, че това влизане в шенгенското пространство за България ще донесе много плюсове, както за търговията, така и за изкуството, което се прави в България, дано да има по-широка публика. От вчера всички социални мрежи гръмнаха с различни видеа, мемета, дори и събития за масово пускане на песента Шенген на 1 януари 2025 година, а самата Кали не скрие радостта си. Безкрайно много им благодаря, че оценяват всичко, което съм правила през годините и се надявам да мога да правя музика, която да ги вълнува и за напред. Шенген, Шенген, ще прескоча ли Шенген? За ден, не съм европейски член.